Та-дам! Сега вие гледате Сашо, на който прекора му е Сашо Кадиев. И сладуркото Фреди. Който ще го така след малко. Ето го и малкия сладур, който е застанал уникално. Това видео ще се качи след малко. Това е хапелите. Да. Ето как сладуркото може да хапе. Много болезнено. Да. Ама стига си ме хапел. Ще те шибам. Абе, стига си ме удрил опашка. Ти нещо поудя ли? Ой, вижте. Не, няма да ти дам да ме удриш с опашка. Виж го как стои. Ой, сладурко. Знаеш ли, че Доналд Тръмп е бил в сам вкъщи 2? Не. Да, бил е. Хайде, малък сладур. Не, малкият сладур ще бъде в мен. Ей. Ще ти дам една малинка и да знаеш. Дай му малинка. И ще се успокои на 100%. Сигурен ли си? Не. Нали? Един път госпожата ме пита. Провери ли си всичко? И аз викам. Да. Тя вика, сигурен ли си? Аз викам. Не. Ми да. Не. Казах не. Ух. Не съм сигурен. И видеото свършва.